Знаете ли кое е най-трудното? Не е детоксът, нито са плодовете. Най-трудното е да признаеш пред себе си, че си живял години наред далеч от истината. И че истината всъщност е била вътре в теб през цялото време, но не си искал да я признаеш пред себе си. Когато преди време казах, че няма да се върна в социалните мрежи, наистина го мислех. Инстаграм беше една от най-големите платформи в живота ми и я изтрих. В онзи момент усетих, че имам нужда да се махна от шума, от очакванията, от постоянния натиск да бъда някой, който да се приеме в обществото, но да е далеч от това, което съм действителност. И така замълчах. И вместо да говоря, успях да напиша книгата си. А мълчах не защото не знаех, а защото ме беше страх да кажа. Страх ме беше да кажа, че тялото може да се изчисти, че лимфата може да се задвижи, че природата лекува, че плодовете са достатъчни. И си мислех, ами ако никой не ми повярва, ами ако кажат, че преувеличавам, ами ако... И реших да преоблека истината във фантастика, само и само да я кажа по начин, който светът може да понесе. Но днес вече не ми трябва в скривалище. Сега, докато записвам тези кратки видеа и докато чета какво ми пишете, как съм ви липсвала, как сте чакали да се появя, как ви вдъхновяват думите ми, книгите ми, не знам дали осъзнавате, но това ме разтърси наистина. И започнах да се питам дали наистина не се връщам лека по лека в социалните мрежи, без дори да го осъзнавам. Но истината е, че не се връщам към социалните мрежи реално. Връщам се по-скоро към вас. Към онези хора, които усещат думите ми, живота ми, философията ми, към това, което съм, без да се страхувам повече. И просто може би, не е било грешка да изчезна, но не е и грешка да се появя отново. Да не забравяме, че преди всичко сме жени, понякога казваме неща, които в последствие се променят. И то доста често. Но аз го правя заради истината, която искам да споделя. За плодовете, за тялото, за душата, за моята книга, за пътя, който всички вървим. И най-вече заради това, че вие ми показахте, че думите ми имат смисъл за вас и вашият живот. Може би това не е точно връщане, може би това е ново начало. Защото когато спреш да се страхуваш, започваш да живееш. И ако това видео стига до теб, значи имаш нужда да го чуеш. Няма да е лесно, но си заслужава. Заслужава си, защото и твоята истина те чака, и този път тя няма да те подмине. Желая ви щастие и до скоро!